кажем, че изобщо не ми лагва. Така. Как няма го направиш, бе? Той винаги го прави. Скоро ще станем ония левел. Наистина. На всеки епизод ще качвам по 2 левела. Дай отварям информация. Смъжително, който искам отваря. Имам много пари. Съм богат. Вижте, аз имам 17 041 парички. Обърках страната. Няма да търгувам на световните пазари. Кой ги върша, бе? Какви ги върша, бе? Не стигам с моби зена, защото половината видеа ми ставаха някакви размазани, нещо се случваше. Размазани, нищо не се виждаше и взех да инсталирам програмата, дето снима Hacker 07. А да бъл скрин рекордер. Скрин рекордер, скрин рекордер. Скрин рекордер, Абе, не му ли е на това много топло, като играе с тази топка? Ще тя, той като си я сложи на връста, тя направо гори тази топка. А даже и седнал играе с нея. Той не е уред. Ще видите. Я да видим също те колко три. Защо всичките са ми нови? Чели. Махай се. Хейт за рекламите. Никой не обича реклами. Ето вижте, не го ли гори, не му ли е топло на врата? Гледай, как ли си пали косата? Много ли не е реална игра? Пишете в коментарите, ако искате да има Gangster Vegas. Що мога и на нея да играе. Gangster Vegas или Clash Royale. Как бе? Какво бе? Какво щеш бе? Кикери. 2000 направих. Какво е това? Coin Boost. Тъп. Каква тъпа топка. Лавената е най-готина. След този трик ми е трудно да преценя на кой крак я докарва. След това, дето я задържа на петата. Но ми е такова да гледам на кой крак я докарва. Мисля, не мога да преценя. На кой крак по-точно докарам? Играйте тази игра, много е забавна. Как бе? Как ще го направим? Аре, сега тия 10 секунди ще ги направим в игра. Искам да проверим колко е световния рекорд на Керим. 50 000.
момченце. Представете ли си? И може да направим едно 50-50. Това 50-50 е много яко. Обаче имам много гнусни неща. Аз играх на 50-50 и видях как един човек, го кажа на английски, shitting on girl face. Ако знаете какво е. То беше едно тънко върху лицето на жената, но му се не види. Тази припомних да му... Защо изобщо са го направили? Това е най-гадното нещо на света. Има и... изгаряне на... на работа. Трети. Шегувам се. Няма такова нещо. Обаче това първото беше вярно. И беше ужасно. Сега може би заради това ще си провалих клипа. Няма да снимам на 50-50. Защото не знам как да замазвам. Скривам. Абе да скривам гадните неща. Мисля, няма да бъде. Добре, сега пак ще ми даде някакви пари. Я не го видим. Добре. Културно. Сега ще отидем на нашата топка. Това къде е това френзи? Как се използва? Я. Да видим ако направим някакъв трик. Сега като станем 15 лево. Ей! Нов трик. Гледаме да го вземем този нов трик. Няма как да не го вземем. Докато станем 15 левел, тази програма няма пауза. И ще отнеме време. Трябва да правя повече кръчета, обаче аз не мога да го преценя. Хубаво. И е след този трик ми ето след това, гледа. Като спре и ми е трудно да преценя на кой крак отива. И смърт. Не, бързо останахме горе-долу по средата. Чакай, 3, 2, 1, почваме. Много трудно се става 15 лева, бе. То много гадно. Добре, защо не го направи? Посегна с крака на там и не го направи. Това вече е кикерино. Вече сме на половината и още толкова време. Вече ще бъдем 15. Защо не го прави? Аз му давам командата, а той не.
Значи това е пълна имчеточнина. Това ще е единствения клип за днеска. Аз ще заснема още много. Още поне 3 ще заснема. Обаче няма да качвам днеска. Други ден трябва да хода да уча и няма как да снимам, защото таблета няма да е с мене. Просто няма да е с мене и няма да мога да снимам. И това ще направя няколко клипа. И после ще ги кача 3D в понеделник. Понеделник ще кача 3 клипа просто за компенсация. За понеделник, събота и неделя просто няма да кача клипове. Защото отивам да учи, таблета не е с мен. Ще ходя при баба ми да уча. В Владая. И един от клиповете няма да е на игра, ще бъде на зимно нещо си. Това ще ми свърши. Вече 11 минути клипа. Ще да кажа 1 минута. На мен първият клип като цяло ми беше на хак за Headsoccer. Сега се сещам, тогава бях Дивака 586. Заглавието е най-добрият хак за Headsoccer. Хора, скоро ставам 15 лева. Коли трик ще ни дойде? Мисля, че ще е готин. Да. Чест цял. Еми хора, това ще е от този клип и до другия път.